Здравейте и добре дошли отново в моя канал. Аз съм Поли, това е първото видео за 2019 година, в което ще ви споделя кои бяха моите най-любими продукти през изминалата 2018. Но преди да продължа към видеото и продуктите, ви напомням да се абонирате за моя канал и да ме последвате в социалните мрежи. Разбира се, ако ви е интересно да виждате повече от мен, ето тук съм изписала моят Instagram и Facebook. А сега, ако ще ви е интересно и искате да видите кои бяха моите любими продукти за 2018 година, просто продължавайте да гледате. Първото и най-любимо нещо, което ще ви покажа, което е мой любимец за изминалата година, е ето този фондютен на Catrice HD Liquid Coverage. Този, който в момента държа в ръцете си, е номер 30. Какво да ви кажа за този фондютен? Просто е прекрасен. Това е най-любимото нещо, най-голямото съкровище, което съм намерила през изминалата година. Не за първи път ви споменавам за този фондютен, може би в повечето ми видеа сте го виждали, ако ми следите по-отдавна. Така, какво мога да кажа? Това е супер покривен фондютен, в момента съм с него, не знам как точно изглежда на камера, надявам се да изглеждам добре. Първо, супер покривен, матиращ фондютен, много лек, изобщо не се усеща, че носиш фондютен и тук и така пише Second Skin Effect. Наистина придава този ефект на втора кожа върху лицето. Двата цвята, които аз използвам, са 0.30 и 0.40 и за мен са перфектни. Отново казвам, че ако ме следите от по-отдавна, може би знаете, че аз използвам този фондютен и като коректор под очите, тъй като е много лек и не се събира в фините линии. Да не говорим, че е супер достъпен, по принцип се продава за 15 лева, но ако има някаква промоция, може да се намери и на по-ниска цена. Съжаление, тук в Корея не мога да си го открия абсолютно никъде, не се предлага и си го кътам, ползвам си го само за специални случаи, то по-мъничко. През другото време използвам, ще ви покажа кой е фондютен след малко. За мое огромно съжаление няма как да го намирам тук и страшно много ще ми липсва, когато се свърши. Както ви казах, мъничко само използвам от него, когато искам да имам страхотно покритие, когато искам да съм сигурна, че няма да има никъде събиране по лицето на фондютена, ще издържи супер дълго и въобще това е прекрасен фондютен. Ако не сте го пробвали, пробвайте го. Не е задължително да имате мазна кожа, тъй като е матиращ. Мисля, че това е за абсолютно всеки вид кожа. Не пише за какъв вид кожа е, което предполага, че става за всички видове кожа, така че пробвайте го, това е златна находка, това е най-доброто нещо, което съм намерила през изминалата година. Продължавам да си го ползвам, ще продължавам за напред със сигурност. Следващия фондютен, който ще ви покажа, е този на Maybelline Fit Me Matte Poreless, който в България може да намерите абсолютно навсякъде, но опаковката е различна. В България се предлага в пластмасова бутилка, а тук в Корея се предлага в този вид бутилка, което за мен е един малък минус, тъй като е доста тежка бутилката и не е много удобна за пътуване, но както и да е, но тук пък има плюс, че има помпичка самия фондютен. Този, който аз използвам тук, е в номер 120 Classic Ivory. В България мисля, че това отговаря на номер 115, но пак не съм много убедена, не си спомням точно кой номер си купувах. Това е страхотен фондютен и за втора поредна година е любимец, тъй като си спомням, че в предното ми видео за любимце за 2017 година го показвах. Опитвала съм се няколко пъти да го нанасям с надграждане, т.е. да го нанеса, после да го нанеса втори и трети път, за да получа малко по-високо покритие, но не се получава, така че бих казала, че е леко до средно покритие. Също така е за нормална до мазна кожа. В момента го използвам повече за дневен фондютен, когато правя грима си през деня, когато не искам да е супер тежък, не искам лицето ми да изглежда наистина много покрито с фондютен. Използвам този, не ме е предал до сега никога, страшно много го харесвам. Използвам го задължително с Beauty Blender или с някаква гъбка, за да мога хубаво да го
да мога хубаво да натисна в кожата, тъй като той изисква малко време докато изсъхне. В началото може да ви изглежда, че е малко по-лъска кожата, изглежда леко мокра, дори мога да кажа, но малко по-късно, след около 5 минути вече той е застанал много добре и финиша му е страхотен. Да, това си остава мой любимец за изминалата и дори по-миналата година. Основата, която ме спечели тази година определено е тази основа на Sephora. По принцип отидах в Sephora да си купя друга основа, тази на Makeup Forever, която ползвах от много време, която основа обаче е доста по-скъпа. Тази е бюджетна, струва около 20-25 лева, ще ви изложа точно. Да, тъй като не предлагаха Makeup Forever, ми предложиха като един така добър заместител ето тази. Това, което аз търся във всяка една основа за грим има цвят. Казвала съм го милион пъти, дано не ме съдите, че се повтарям, но наистина това е, което търся. Тези, които са прозрачните силиконови бази, на мен не ми харесват и не правят това, което аз всъщност търся, тъй като когато, според мен, моята логика, когато базата има цвят, цветът, самата база някак си влиза в порите и ги прави наистина абсолютно невидими, може би защото има цвят. Не знам доколко ми е логична, колко е логична логиката ми, колко е добра логиката ми. Да, аз винаги търся цвят в базата. Много добре ми задържа самият грим, всичко, което поставя върху нея, не се размазва, залепва буквално залепва грима върху тази база и разбира се плюса е цената. Базата, която бях свикнала да използвам, струва някъде около 80 лева, затова можем да си направим една сметка, че това е много по-изгоден продукт и върши абсолютно същата работа. Което е абсолютен фаворит е помадата на вежди, така известната помада на вежди на Анастасия Беверли Хилс. Моята е в тауп. Това е нещо като тъмно кафяв цвят. Само искам да покажа колко вече съм изхабила от нея. Мисля, че се вижда много добре. Много се надявам, докато съм тук в Корея, да мога да ми стигне, за да мога, когато се прибера в България, отново да си поръчам. Излязах от фокус. Много, изключително съм доволна от този продукт. По принцип бях скептично настроена към помада за вежди. Допреди това винаги използвах молив, но реших се, след като говорих с една гримьорка, реших да си я закупя и не съжалявам колко беше точно цената, сега не мога да се сетя. Не е нещо, което е супер скъпо. Помадата за вежди си я поръчах от сайта Beauty Bay, който сайт много харесвам, много е лесно всичко, винаги пристига много бързо за една седмица и така. Наистина това е много добър продукт, който застава на веждите и не мърда през целия ден. Той е водоустойчив. Много лесно, просто с точната четка, трябва да си намерите просто по-тънка четчица, за да може по-прецизно да нанасяте помадата. Много лесно се нанася. Изобщо страхотен продукт, страшно съм доволна. Дано наистина ми стигне докато съм тук, за да мога, когато се прибера, отново да си поръчам. Също много се радвам, че успях да оцеля и точния цвят, тъй като по интернет, знаете, малко с цветовете е сложничко, но да, щастлива съм от факт, че успях да улуча точния цвят от първия път и да, разбирате. И за пореден път ще ви покажа миглите на Aura. Ако се търсите бюджетни мигли, хубави мигли, които са тук пише, че са handmade, сега колко са handmade, нали, не знаем. Миглите на Aura струват около 7 лева, но могат да се използват много пъти, може би до 20, ако ги съхранявате както трябва, ако ги почиствате редовно. Днес съм с миглите на Aura в цвят 02. Мисля, че от всички техни мигли тези стоят най-добре, така да кажем естествено и въпреки това предават тази котешка извивка на окото. И също искам да спомена лепилото за мигли на Aura, което е чудесно. Вече изхабих го, стисках самата бутилка да мога да изкарам абсолютно всичкото лепило, което е останало в нея, в опаковката и крайна сметка свърши. Съжалих, че не съм си купила още едно, но това е лепилото, което съм използвала и е най-доброто до сега. Дори бих казала, че е по-добро от Duo и цената му съответно е 6, 7, 8 лева, между 6 и 8, не си спомням точно.
но което ми харесва в него е, че когато се премахне миглата, просто само с едно леко издърпване, цялото лепило се маха и миглата е вече като чисто нова, докато при другите лепила, които използвам и това, което използвам в момента, надолу, да, хубаво е наистина, миглите застават, не се мърдат, не се разлепят през целия ден, но после самото изчистване на лепилото от миглата е много трудно излизат и въобще развалят се самите мигли и така, но ако си търсите и добро лепило за мигли, задължително просто изпробвайте това, няма да съжалявате. Нямам търпение отново да си го набавя, когато се прибера. Ето я отново и палитрата на Morphe в колаборация с Джаклин Хил, известната блогърка. Това е любимата ми палитра. Тази палитра е уникална, хора. Наистина скъпа е, струва 90 лева, но първо да видим, че в нея има абсолютно всички цветове, които ни трябват за един грим и освен това имаме и по-цветни, които както виждате не съм използвала толкова много, тъй като аз не си падам по супер цветният грим. Имам тази палитра от април месец и не съм спряла да я използвам и между другото мисля, че ще я използвам още страшно дълго време. Има цветове да си направите всеки един грим, който решите. Има матирани цветове за преливане, има тъмни цветове, има блестящи цветове. Мога само да ви покажа примерно в момента. Само погледнете. Розови цветове. Дали ще може да се хване? Това е палитра, която откакто имам не съм спряла да я използвам. Ако трябва да пътувам някъде, се взимам задължително нея. Да, голяма е като палитра, но пък е много лека, тъй като това е от картон. Имам още, може би тук 10 палитри, вкъщи може би имам още 20, но просто се спирам почти всеки ден на тази. Ако искате да отделите една по-голяма сума за палитра и искате да имате нещо по-качествено и по-хубаво и лимитирано и свързано и с някой блогър, който харесвате, както аз, примерно следя Джаклин Хил и я харесвам много, спокойно може да отделите. Това е една много добра инвестиция, тъй като тази палитра струва 90 лева, да, но това е палитра, която може да използвате много, изключително дълго време според мен. Както ви показвам, почти година я ползвам и мога да я използвам със сигурност още поне 2-3 години, като гледам в какво количество, с изключение естествено на тези два цвята, които използвам най-много за приливане с гъвката, но да, както може да видите тук, това е Fenty Beauty и техният хайлайтър Trophy Life, който... Защо всеки път така ми е трудно да го отворя? Ето го. Толкова красив хайлайтър не бях виждала. Аз по принцип, ако... Пак ще кажа. Ако ме следите по-отдавна, сигурно знаете, че аз не използвам много хайлайтър, но това, когато го видях, не издържах. Днес, между другото, съм сложила на очите от него. Ама не е така. Как се хваща? Бюти гурото така хваща това, че да не се отразява самата светлина. Е така. Да, много ми харесва, че самият хайлайтър може да се използва като златен цвят на очите и да се направи един невероятно красив златен грим. Може да го използвате и на тялото. Бих казала, че не е продукт, който е за всекидневна употреба, тъй като това е нещо, което адски силно блести и дори когато се сложи съвсем мъничко, просто такъв блясък създава, че може и да заслепите някой някъде. Много харесвам и съм убедена, че това нещо ще го използвам години наред, тъй като аз съм си го закупила през септември. Мога да кажа, че го използвам често и в момента все едно не използвам. Той е направо като нов. Мисля, че е за по-специални случаи, може би за вечер е по-подходящ, определено не е за през деня, но пък за сенки може да се използва и за през деня според мен. Харесва ми, че има и огледалци. Fenty Beauty, разбира се, ясно е, че всичко там е топ. И последното нещо, което ще ви покажа в графата с гримове, е тази палитра, която виждате за хиляден път. Може би ще си кажете, че аз всъщност друга палитра нямам, но защо всъщност трябва да имаме хиляди палитри, когато една палитра ни върши всичката работа, която ни трябва и всичко е събрано на едно място. Така, това е палитра на H&M. Да, палитра на H&M.
принцип цената й беше, никъде не пише, мисля, пиши. От Варна съм си пак. Позволено ми е понякога да говоря на и, на ти. И така, цената я мисля, че беше около 20 лева, но тук, както виждате, има всичко, което ни трябва. Имам някакво затруднение с отварянето на продукти. Тук имаме 3 хайлайтера, имаме 3 ружа, имаме и 3 контура. Единия, който използвам аз, изглежда тук доста тъмен, но когато се нанесе не е толкова тъмен и е матиран цвят. Тук имаме още 2 бронзера, които са с блестящи частици. Доста често използвам този руж, понякога го смесвам с този, понякога го смесвам с този цвят, но най-вече използвам този руж и почти ежедневно използвам ето този хайлайтер. Най-светлият цвят хайлайтер го използвам много често, когато искам да сложа бели сенки. Днес отново съм с него на очите, тъй като не мога да намеря някакви бели сенки, които ме устройват като цвят и като пигмент и като цяло. Затова използвам този. Тя самата палитра вече на нищо не прилича. Това видео имам чувството се получи с някакви продукти, дето съм говорила 1000 пъти за тях, ама това е. Щом ги използвам всяко видео, значи наистина ги харесвам. Потърсете тази палитра, препоръчвам ви с 2 ръце. С 2 ръце. Да, така ли? Последно, но определено не на последно място, тъй като това е доста по-важно и според мен от грима и цялата маска, която поставяме на лицето, всъщност е важно как изглежда нашата кожа, какво слагаме върху нея, колко се грижим за нея и така нататък. Затова включвам тези 2 серума, които са на марката The Ordinary и си ги поръчвам. Ще кажа, си ги поръчвах 300 пъти. Поръчвала съм се веднъж за проба всъщност. От сайта Beauty Bay. Първият серум, който се поръчах от марката, беше ето този, който е с хиалуронова киселина 2% плюс витамин B5. Първото впечатление от този серум не беше вау, тъй като не можех да разбера колко точно количество да използвам. Не бях използвала тогава серуми за лице и не бях много наясно. Имам чувство, че поставях доста голямо количество и беше много лепкаво, много трудно попиваше на лицето, след което дори оставаше така като една солена следа по лицето, което беше доста неприятно за продуктите ми, които слагам след това. Но грешката е моя, просто съм слагала прекалено много количество от него. Това е адски икономичен продукт, цената му е някъде около 7 евро. Формулата на серума е без силикони, веган продукт и не е тествана върху животни. Хиалуроновата киселина се абсорбира много бързо от кожата, хидратира я дълбоко, а витамина B5 всъщност помага за заздравяването и за по-здравословният вид на кожата. Този серум се използва сутрин и вечер. Наистина, след като се научих да го използвам, видях подобрение в кожата си. Определено беше сутрин по-гладка, определено усещах по-опъната. Когато приключи всъщност този серум, на мен ми липсваше, мога да кажа 100%, и все още ми липсва, но за това реших, след като всъщност бях доста доволна от този, реших да използвам и още един серум от марката The Ordinary. Този съдържа ниацинамид 10% и цинк 1%. Този серум е насочен към по-проблемната кожа, въпреки че моята кожа мога да кажа, че не е супер проблемна, но все пак този серум е насочен към свиването на порите, регулирането на себума, бори се също така с несъвършенствата по кожата, появяването на пъпки, успокоява, омекотява и всичко това. Тази съставка е много важна отново за хидратацията и за задържането на водата в кожата. Цинка подпомага възпроизвеждането на еластин и колаген, които са съществената част на нашата кожа, да може тя да изглежда по-млада, по-опъната. Когато вече се научих как да използвам тези серуми, наистина видях разликата в кожата си. Използвам миниатюрно една капчица буквално. Аз не показах, но това е с къпкомер. Много лесно се използва. Цък, слагаш си. Аз се слагам тук, тук и тук и разнасям по цялото лице. Най-вече виждам разликата в кожата си сутрин, когато стана. Наистина кожата е толкова мека,
чак имам чувството, че току-що съм поставила нещо върху нея, всъщност ефекта явно цяла вечер си оказва влияние на сутринта, когато се събудиш. Просто кожата сияе. Определено първият, който съдържа хиалурон, ми липсва много. Ще се го поръчам със сигурност, когато се прибера в България. И разбира се, ще продължа да ползвам и този. Надявам се да ми стигне за още 2-3 месеца. Но като гледам, горе-долу на половината е бутилчицата и с внимателно ползване ще ми стигне още доста време. И така, хора, това бяха моите любими продукти за изминалата година. Не бяха супер много. Реших, че няма смисъл да показвам абсолютно всеки един продукт, който ми е харесал. Те са доста. Реших всъщност да покажа продуктите, които най-много съм използвала, най-често, всеки дневно. Взимала съм ги с мен на пътуване, взимала съм ги с мен абсолютно навсякъде, където ходя. Ако искате, може да ми оставите коментар отдолу дали сте ползвали някакви от тези продукти, какво ви е мнението за тях, кой продукт всъщност най-много ви хареса от тези, които ви показах в видеото. Надявам се да е било полезно, надявам се да е било и приятно. Друго нещо, което е отделно от тази тема, искам да кажа, че не съм много сигурна колко още ще продължа да снимам видеа, тъй като за да направиш едно видео и да го монтираш, и да го заснемеш, и да му сложиш ефекти, изобщо да изрежеш, много е дълга процедурата и отнема страшно много време. В същевременно моя канал за предната година не бих казала, че се е развил много добре. Очаквах да бъде доста по-добре. Не знам на какво се дължи. Може би аз самата не се изправя много добре. Може би самите видеа, които правя, не са супер интересни. И за съжаление нямах голяма гледаемост. И не знам дали ще продължа да го правя, тъй като малко се демотивирам, когато видя, че видеята ми не стигат до толкова много хора. Особено последните ми видеа имат по 200-300 гледания, което просто е нищо. Но все пак благодаря на тези, които гледат все още моите видеа, на тези от вас, които понякога оставят коментари или ми пишат в Инстаграм. Много се надявам годината ми да тръгне добре с това мое, така да кажем, хоби, тъй като това за мен е хоби, това не е за мен основната професия. И така, просто не съм много сигурна дали трябва да продължа. Но все още не съм се отказала. Имам още няколко идеи, докато съм тук, поне в Корея, да направя още няколко видеа и се надявам да се харесат и се надявам да се видят повече хора, за да имам някаква мотивация наистина да продължа с това. Не искам да се отказвам определено, защото всъщност ми харесва да го правя. Малко е объркано. Да, надявам се да не съм ви отекчила, надявам се да не е станало 1000 часа това видео. И да, благодаря ви, ако сте останали до края. Не забравяйте да се абонирате, не забравяйте да ме последвате в Инстаграм. За сега, много целувки от мен и ще се видим в следващото видео. Благодаря!